Ако мислите, уважаеми зрители, че нещата, които са нелепи и откачени, сега са свършили, сега това, което ще ви кажа, през този месец предстои голямо предизвикателство пред българския народ. И той трябва да стисне зъби. И стоически да го изтърпи. Нямам предвид първите решения на новото правителство, а нещо много по-страшно. Абитуриентските балове. Вие смеете, защото не знаете аз какво ще ви кажа сега. Аз реших да се подготвя за това събитие и вижте на какво попаднах. Абитуриентка се появи в ковчег на бала си. И цитирам, мечтата на 17-годишната Меган е да стане погребален агент и тя демонстрира това пред съучениците си. Тя пристигна в гимназията, където учи с катафалка и в отворен ковчег. Край на цитата. Ще ви призная, че не се чудех много с кого да коментирам тази новина за катафалка и ковчег. Разбира се, това е Шишо Бакшишо. Здравей, Шишо, как си? Здравей, Слави, добре. Аз съм... Чувствам се като на задушница. Така ли? Да, сигурно е, защото не отварям прозорците на таксито и от три дена ям само боб, фастъц и брюсковско зеле. Задушница. Добре, какво се каже за момичето, което иска на абитуриентския си бал да отиде с катафалка и ковчег? Какво значи това ау? Ми, какво да каже? Ми, истината ми каже. Умно момиче. Що да е умно? Ми умее да гледа в бъдещето. Ами да, ама... А иска и да стане погребален агент. Знатно, момиче. Браво. Това не е ли? Ме знае истината. Защото днес завършаш и правиш парти с колата, утре си на тъмно, 2 метра под земята. Чакай, бе. Това е малко странно, бе. Слави. Живота започва за нея сега. Тя е на 17 години. Започва всичко. И тя ковчег. Това не е ли откачено? Тия абитуриентски балове станаха някаква извъртения. Да. Няма нищо страшно, моето момче. Как да няма нищо страшно, бе? Това е символика, Славчо. Това е символика. Ми той и аз се появих в ковчег на важно събитие в живота ми. Кое, бе? Ми на сватбата на мис Минк. На твоите сватбата? Да, жена, появих се с ковчег. Що? Беше символично, защото тогава живота ми приключи окончателно. Не... Ма така е, днеска си на сватба и хващаш букета, утре си налегло и го гушваш. Чакай, бе. Така, стоиш изпънат. Ти какво мислиш за това момиче? Тига, бе! Умреш позорно. Ти какво мислиш за това момиче, Меган? Значи аз това момиче веднага го харесах. Как си го харесал? Харесах го за малкия син. Що? Веднага го харесах, затова се свързах с нея и знаеш какво се оказа? Не. Любимата ѝ песен била Тайсън ковчег. 7-8 и ще си паднала, 7-8 и ще си легнала. О, много ви е хубаво в клипа с песента Стончо. Много ми хареса клипа Стончо. Каква сила бяхте, какво нещо. Ей, близки хора. Аз, между другото, имам един любим момент от клипа. Моля, пуснете да го видим всички. Браво. Що правиш това сега? Браво, много сте ми сладки в двамата, много хубаво нещо. Но нещо липса си в него. Нещо, моля, пуснете по одобреното видео. Липсваше нещо, вижте сега. Моля, дай! Да, само искам да те запозная с новия сладоледаджия, продавача на сладолед. Благодаря ти, Ванка. Благодаря. Запознай се. Знам кой е Ванката, не се прави на луд. Да, той работи вече като сладоледаджия. Не работи като той работи. Дай да направим сега двамата възстановка на клипа. Моля ти се. А ти от тука. Ето. Значи С Тончо си бяхте по-близки. Това искам да ти кажа. Да? Дай направим. Дай да направим. Моля ти се. Моля ти се. Без искам. Ванка! Извинявам се, господин Трифонов. Викате, не искахте да направим... Ванка, извинявай, аз само да почистим. Моля ти се.
Искахме да направим възстановка на клип. Да, що винаги е сърди този човек, бе? Кво е това нещо? Защото... Ма защо се сърди? Какво съм направил? Погледни си... Ама добре, какво? Защо винаги е? Господин Трифонов, нали имате договор хората да се усмихват? Има... Той подписал ли е договор за усмивки? Не, защо постоянно пада? Извинявай, без да искам. Без да искам, извинявай. Няма... Няма... Той, Зими му го! Зими му го! Няма да си такова. Престани! Бе, защо си на такова? Искам да ви кажа... Няма! Няма! Добре, бъде, но искам... Кажи... Много бяхте близки с това. Как е работата? Но много ми хареса се Тончо. Как е работата? Постоянно ме спират клиенти, господи, че се сещам за Тончо, колко бяхте близки. Постоянно ме спират... Обаждате ли се? Чувате ли се? За работата те питам. За работа. И аз за работата. За работата. Кажи ми. Постоянно ме спират клиенти да ги возя. Да? Спират ме по-често от шоуто на Славия, бе, господин Трифонов. Микрофона си оправи, защото дуднеш. Къде ти е микрофона? Дудна, защото он е негативния ми го свали явно. Не, ето ти го там, трапни го надолу. Да. Значи, господин Трифонов, бях на чудна командировка. Бях на чуд... Не така. Трябва да ти е надолу микрофона. И надолу е? Посичи краката. Надолу е? Посичи краката. Надолу ми е микрофона. Посичи краката. И? Те са краката. Да, посичи краката. Не си качвай мазните джонгали върху моето... Защо да са мазни? А какви да са? Те не се омазняват, защото съм шурап. Виж... Господин Трифонов, бях на командировка в Китай. И? Бях на командировка. Ми за един ден направих 10 бона. Да? Работих следното. Връщах се с таксито топки, изритани от Валери Божинов към вратата. Така е. Днеска работиш в Китай, утре кардиологът ти каже goodbye. Добре, семейството как е? Семейството ми е най-скъпото нещо. Да? Най-скъпото нещо за човек е семейството, господин Трифонов. Да? Явно, който го казал, не познава моето семейство. И няма представа колко ми струваше новия съединител на таксито. Да вземем, например, жена ми, на чието прякор е свирката. Да. Ако това не ви говори достатъчно, ще ви кажа, че тя е като Лучано Павароти. Защо? Ми дебела е и си изкарва парите с гърлото. Това не мога да... Ама, уви, само едно нещо е различава от Павароти. Не, не, не. Само едно нещо е различава от Павароти. Ми факт е, че още е жива, бе. Бе, това не може да е истина, бе. Как да не може? Може да е истина. Може. Не може. Може. Не може. Може, не може. Може, не може. Може. Наскоро Минка ми вика, обичам те, Шиши. Кажи ми според теб, къде отива душата на човек, като умре? Аз си викам и да знаех, нямаше да теб да кажа. Да ме намериш и там, чумо. Това ми прилича на домашно насилие. Глупости! Приличаме на домашно насилие. Един колега веднъж ме попита. Шишо, ти Минка бил ли си? Ами много правилно. И аз викам, никогиш. Аз от 20 години не съм посягал на Минка. Гнус ме. А синовете как са? Синовете? Да. О, за синовете мога да кажа, че ако Господ ни е създал по своя образ и подобие, значи като е създал синовете ми, е бил зверски пян или си е паднал на главата. Ама така е, днес като ти се падне дебил, утре идиот. Това е. Вчера ги хвана господин Трифонов да се играят на марешки. Как се играят на марешки синовете ти, бе? Е, така и аз това се чудих. И? Големия пълни резервара на братци. А малкия пие хапчета от аптеката против забременяване. Това. Отбележа, че господин Андреев е в работа и сигурно сте го видяли там на едно място, където показахме за известно време на едно място пред парламента на площада, не знае но как, и той така се оказа и той там голям пич, много готин. Между другото, Евгений, какво стана с... Щяхме ли да обявяваме още една дата за нашия концерт-спектакъл? Имаме готовност почти да обявиме. Кога? Значи имаме готовност почти, бе, Евгений. Все пак, за да обявиме по телевизията, трябва да сме 100% сигурни, че такъв концерт... Кога ще го направиш? В понеделник? Да, в понеделник ще мога да го обявя. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен и моите колеги за тази вечер. Благодаря, бяхте страхотна публика. За мен
Беше чест! Благодаря!